Здравейте, аз съм Дани и в днешното видео ще приготвя този сафрит, който изчистих в предходното видео старателно. Това е първия сафрит пресен за годината и сега ще го приготвя пържен на тиган. За целта съм си приготвила бяло брашно, царевично брашно и сол. Ще ги смеся и това ще бъде моята панировка за сафрида. Включвам си котлона да загрява. Тествам дали е готова мазнината. Смятам, че е добре и може да почна да поставям отрибите. Сафридът е любима риба в нашето семейство и винаги когато има прясна, не пропускам да взема. Оставям ги да се пържат до златисто. Когато са готови, ще ги обърна. Докато изчаквам рибките да се запекат от едната страна, съм сложила пресни картофки за гарнитура, в които съм поставила чисто масълце, сол и малко вода, за да се задушат. След което ще ги прося с пресен копър и пресен чесън. Междувременно може да погледнем и рибите, които имат нужда все още от запичане, запържване. Все още са белички. Първите рибки са готови за обръщане. Ето ги. Малко пука, затова ще побързам. Имат прекрасен загар. И ги оставям от другата страна. Първите риби са готови за изваждане. Прекрасно. И последните риби съм обърнала, а тук вече се виждат готовите картофки. Сложила съм и копър и чесън и смятам, че се получи една прекрасна вечеря. И ето как изглежда нашата вечеря тази вечер. Картофки с копър и чесън и хрупкав сафрит. Опитвам едничка. Хрупкава коричка. Перфектна. Бон апети!